Здравейте! Започва Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще научите какви мерки предприема Европейския съюз, за да подпомогне децата в риск от интервюто ни с еврокомисаря по заетостта и социалните въпроси Николас Шмидт. Ще ви разкажем и как ще гласуват българите в Германия. В Брюксел външният министър Екатерина Захариева е разговаряла за шпионския скандал у нас с председателя на НАТО Йенс Столтенберг, както и със свои колеги от няколко европейски държави. По думите и всички те са поздравили България за решителните действия по разбиването на шпионската мрежа. Пред БНТ Столтенберг заяви, че НАТО приема защитата на класифицирана информация много сериозно и напълно подкрепя усилията на България да се бори с зловредната дейност на Русия. Вижте и другите водещи новини днес, обобщени от Теодора Гатева. Отношенията между НАТО и Русия остават много сложни. Това заяви Йенс Столтенберг. Според генералния секретар на Алианса, страната засилва репресивните си мерки на собствената си територия и агресивното си поведение в чужбина. Столтенберг добави, че в Северноатлантическия пакт искат диалог с Москва и са готови да проведат традиционното заседание Русия-НАТО. За отношенията с Русия говори и държавният секретар на Съединените щати. Всички очакваме отношенията ни с Русия да продължат да бъдат предизвикателство в близкото бъдеще, но ние сме подготвени за това. Вярвам, че това, на което можем да се надяваме, е да имаме предвидими и стабилни отношения с Русия. Възнамеряваме да си сътрудничим с Русия по въпросите, които са от наш интерес, като в същото време трябва да не допускаме и да не толерираме тяхното безразсъдно поведение. Реципрочност и пропорционалност са новите критерии, които ще се вземат предвид при износа на ваксини от Европейския съюз, заявиха от Европейската комисия. Условията стават част от механизма за прозрачност, въведен през януари. Държавите членки трябва да се уверят, че количествата ваксини, определени за износ, не застрашават доставките в рамките на Европейския съюз и да се вземе предвид епидемиологичната ситуация в държавата, за която се изнася. Европейската комисия трябва да започне преговори с държавите членки за възможна доставка на руската ваксина Спутник V. Това ви представител на германското правителство, а в Индия е регистриран двоен мутант на коронавируса. Трансформацията още се изучава. Според местни учени, промяната би могла да направи вируса още по-заразен. Управляващата партия Ликуд на израелския премьер Бенямин Нетаняху печели изборите, но няма да има мнозинство в парламента. При обработени над 90% от протоколите, коалиционният блок, част от който е Ликуд, ще има 59 мандата в 120 местния кнесет, т.е. с два по-малко от необходимите 61 за мнозинство. Нетаняху обяви това за голяма победа. За две години израелците са гласували за парламент 4 пъти. В отговор на третата вълна от коронавируса, Германия удължи строгите мерки с още 3 седмици, вместо да предприеме постепенно отваряне, както беше планирано. Стана ясно обаче, че няма да има пълна блокада на страната по време на католически и протестантски великден идната седмица. Още подробности ще ни разкаже сега нашия сътрудник там, Капка Тодорова. И така, Капка, здравейте! Как се стигна до това компромисно решение на канцлера Меркел? Здравейте! Да, ден след като бяха обявени безпрецедентни до сега строги мерки, противоепидемични мерки в Германия, Меркел оттегли част от тях и дори се извини на германските гражданки и граждани, тъй като бе стана ясно, че не може да бъде затворен, както бе предварително планирано, да бъде затворена страната за 6 дни, включително и магазините да не работят. Искаха да се затвори всичко от четвъртък преди Разпети петък до понеделникът след Велика неделя. Това обаче се оказва невъзможно в такъв кратък срок, тъй като има... Всички фирми са си планирали, супермаркетите са си планирали по специален начин доставките, а фирмите не могат да заплатят и празничното така, надница на служителите си, които отидат на работа, тъй като нямат законова база за това. Така че се наложи Меркел да оттегли това предложение и ще
за Великден ще магазините ще работят по начина, по който винаги е било така. Говорим за хранителни магазини, другите така или иначе са затворени. Т.е. ще има в промеждутъка също отваряне. Така че този път се наложих Меркел дори да се извини за прибързаното си строго решение. Призоваха се обаче германците по възможност да си стоят по къщите. Кажете, как ще гласуват българите в Германия при това положение, защото за нас четвърти е ден на избори? Открити ли са достатъчно изборни секции? Има ли желаещи за вота? Този път има рекорден брой секции, 69 всъщност вече, след като бяха разрешени последните 5 преди седмица. Това фактически в почти всеки регион на страната има възможност живеещи наоколо българи тогава да гласуват или поне имаше до този момент. След обявяването на тези нови мерки, в които събирането на повече от 5 души от над 2 домакинства е забранено, провеждането на избори се така става трудно, поставя се под въпрос за това, доколкото знам, е подадено запитване дали и как ще бъдат проведени изборите. Очаква се отговор от германска страна. Твърде вероятно е това решение да бъде взето на федерално, на локално ниво, тъй като сега мерките са на федерално, т.е. важат за всички, но всяка провинция и всеки град биха могли, според наличието също така и на полицейски свободни сили, които да ще трябва да се погрижат все пак за спазване на дистанция по опашките пред урните. Така че за сега всичко е доста неясно как точно ще се проведат изборите и дали ще бъдат отворени всички 69 секции. Това ще стане ясно до дни. А много ли са подадените заявления за гласуване? Какви са данните, с които разполагате? Да. По принцип в Германия се подават така по 100 предварителни заявления за гласуване, защото това е за нужната бройка за отваряне на секция. Повечето хора ходят спонтанно, без преди това да се регистрират да гласуват. Този път средно има по 250 подадени предварително заявления, т.е. очаква се и при този рекорден брой секции броят наистина на гласуващите да е много по-висок от предишни години или поне се очакваше, тъй като все още, както казах, очакваме да видим при какви условия и дали ще може изборите да се проведат спокойно. И накратко да попитам накрая, ново лекарство срещу COVID започна да действа компанията Pfizer, която е партньор на германската BioNTech в производството на ваксини. Какво се знае при вас в Германия до този момент за тези изпитания? Да, две лекарства, това са така добрите новини от последните дни. Има два лекарствени препарата на Pfizer и на Roche. Те влизат в първа тестова фаза и доколкото успях да прочета, резултатите са много обнадеждаващи. Намалява се смъртността с 70-90% дори при тежките случаи, но това все още е първа и втора тестова фаза, т.е. делят ни поне година или две от излизането им на пазара на тези лекарства, но това все пак е така за историята на тази болест много надеждаваща новината, и като означава, че в бъдеще тя ще може да се бори по различни начини, не само с ваксина. Благодаря ти, Капка. Ще очакваме всички лекарството. Необходимо е страните от Европейския съюз да инвестират повече в образование, здравеопазване, жилища и семейно подпомагане за най-малките, с гаранция, че тези грижи ще достигнат поравно до всички деца. Затова призова Европейския парламент след дебат по темата. Това е една от целите на нова програма «Гаранция за детето», която ще се грижи за децата от малцинствени групи, бежанци и бедни семейства. Евгения Атанасова разговаря по-рано по темата с еврокомисаря по заетостта и социалните права Николас Шмидт. Вижте!
Как пандемията от COVID се отрази на децата в неравностойно положение? Имате ли повече информация? Разбира се, пандемията от COVID се отрази на всички нас. Обаче тези, които са в най-положение, неравностойно, които са бедни, и децата, които са в неравностойно положение или в бедност, бяха най-силно засегнати. Например, образованието сега се води онлайн, тези уроци онлайн не могат да бъдат следени от въпросните деца, защото те нямат възможност. Те нито се разполагат с устройствата, нито разполагат с връзка, чрез която да следват курсове. Така че, когато преминахме към онлайн обучение, очевидно децата в бедност бяха в изключително на равностойно положение. Това представлява загуба на познания и това ги поставя на равностойно положение както в училище, така и създава последствия за тяхното образование в бъдеще. Това е един от примерите. Обаче лошите жилищни условия, очевидно, когато сте в локдаун, е съвсем различно въздействието върху онези, които живеят в лоши жилищни условия. Това са примери, в които бедните хора са наистина в много неравностойно положение. Какви са иновативните подходи, които са били изпробвани в страните, които са включени в пилотния проект на Европейска гаранция за детето с ЮНИЦЕФ? Когато комисията реши да инициира проекта за гаранция за децата, решихме да го изпробваме как това функционира в различни страни, в различни условия, в специфично обкръжение. В тази връзка започнахме с няколко пилотни проекта в 7 страни, включително България. Имахме един Бургас в регион Сливен, който беше насочен към малки деца, към бременни жени в застрашено положение, да им се помогне и също така да се помогне на деца, които са с увреждания. Така че това вплащаше около 500 семейства. И имахме също така и друг проект в България, в Бургас, в общината на Бургас, в около 30 детски градини, който беше в подкрепа и също така насочен да идентифицира децата, които са в риск от бедност и социално изключване. И такива, които имат обучителни затруднения. Това са нещата, които практически се прилагат. Разбирам това, но как Брюсел ще мотивира страните членки и техните правителства, за да окажат предоставят необходимите социални и комунални услуги на децата, които са в риск. Бедността сред децата е наистина много голям проблем в Европа. И това е проблем за всички страни членки, както за по-бедните, така и за по-богатите. Нищо, че нивото на бедността е различно. Около 80 милиона деца в бедния съюз, в Европейския съюз са в риск от бедност и рискуват социално изключване. Това е нещо, което ще се отрази много зле на всяка страна член, защото това е зле за бъдещето им развитие, за социалната кохезия, защо така за социални и икономическо развитие. Всички знаем, че едно бедните деца често се превръщат в бедни възрастни. С всички видове трудности, с които ще се сблъскат в пазара на труда, в образователната система. И затова смятам, че трябва да разчупим този порочен кръг в нашите общества
и да се насочим към бедността сред децата и да помогнем на всички деца да бъдат с равни възможности. Някои обаче от групите деца са по-изложени на такива опасности. Знаем, че, например, сред ромските деца, които са много застрашени от това, те са 60%. И те живеят в много сурови материални условия, в лишения и ще се сблъскат с много трудности в живота и това не са само те. Също така това засяга и обществата, в които живеят. Затова смятам, че въз основа на социалните права, които са насочени съвсем ясно към децата, започваме с тази инициатива, която е насочена към борба с бедността сред децата, чрез Европейската гаранция за децата. Какви политици и политики ще бъдат приложени за интегрирането на деца в неравностойно положение, децата на бежанци, на малцинства? Идентифицирали сме 4 основни мерки. Ранно обучение, защото всичко започва в съвсем ранна възраст, когато децата много рано се сблъскат с тези трудности, върху тях ще бъде сложена стигма дори, която може да обхване целия им живот. Второто е образование, дейности свързани с образованието, различни пътувания и никой не трябва да бъде изключван. Осигуряването на жилища и на храна в училище. Имаме деца, които все още са гладни, които не получават подходяща храна всеки ден. Така че на тях трябва да се осигури свободен достъп поне до един път хранене дневно. След това идва здравеопазването, което е ключов елемент за един приличен живот, защото ако не сте в добро здраве, че имате проблеми през целия си живот. Какво е европейското финансиране, което е отделено за България от новия бюджет за помощ в тази сфера? Защото все пак говорим за услуги, които струват пари. Да, ние си даваме сметка за това. Но все пак това трябва да се смята за инвестиция. Това не са някакви пари, които се раздават, а това е инвестиция, която се прави в нашите деца, което значи инвестиране в по-добро бъдеще за тях и инвестиране в по-добро бъдеще за обществото ни. Така че на България ще бъдат отпуснати 2,3 милиона от Европейския социален фонд, като част от тях могат да бъдат инвестирани в гаранция за децата. Тук трябва да бъдат инвестирани поне 5% в по-добри социални услуги за децата, а България ще получи 5,1 милиарда от фонда за регионално развитие. И тук парите могат да бъдат инвестирани в добра инфраструктура, която е в служба именно на децата и която помага осъществяването на гаранцията за децата. Може да бъдат допълнително финансирани някои дейности и тези помощи, които се отплащат в България, ще бъдат специално насочени към инфраструктурата. Трафикът в Суецкият канал в Египет е спрян и може да остане така дни наред. Каналът е блокиран от огромен кораб, който заседнал след като се е завъртял от силните ветрове. Няколко влекача са направили опит да помогнат на кораба, който е с размери 400 метра дължина и 59 метра широчина. Той плава под панамски флаг и е пътувал от Китай за Ротердам. Властите са отворили временно по-стар ръкав на Суецкия канал, който е един от най-оживените търговски пътища в света. Въпреки това обаче се е образувала опашка от десетки кораби. А на вас желая хубав и безаварен следобед. С това завършваме. Останете с БНТ и България в 60 минути. Довиждане!